Преди започването на следващото упражнение, едни от участниците се нареждат в 12 лъча, насочени към центъра, а други образуват външен кръг около първите. Светлината съдържа в себе си не 7, а 12 свята, 12 извора, 12 вида материя, необходими за създаването на човешките добродетели. Земята е обвита с 12 обръча или сфери, които представляват особен род трансформатори на слънчевата енергия. Между човешката душа и Бога има 12 класа висши същества. 12-те лъча на слънчеви лъчи означават, че 12-те врати на живота са отворени. Те са зодиакалните знаци и в откровението също пише за 12 врати. Между Слънцето и човешки организъм съществува такава връзка, каквато между Бога и душата. Без тази връзка човек не може да се развива. Светлината на физическия свят е израз на духа. Има две течения в природата. Едно течение на енергии от божествения извор на живота и друго течение, което връща енергиите отново към центъра. Този космичен процес има своите аналогии във всички полета на живота. Например, има едно слънчево течение от Слънцето към планетите и друго течение от планетите към Слънцето. В човешкото тяло също има две течения – артериално и венозно, в които кръвта се движи от сърцето към периферията и обратно. В упражнението Слънчеви лъчи всичките тези процеси на прилив и отлив в природата са изразени чрез приближаването и отдалечаването на 12-те лъча спрямо центъра. Въртенето на единия партньор около другия е аналогично на движението на Земята около Слънцето и на Луната около Земята. То символизира и движението на човека в затворен кръг, от който той търси изходен път.
когато партньорите се хванат за ръце и започнат да пеят «Ти си ме, мамо, човек красив родила». Това е излизане от затворения кръг в един отворен свят. Това е освобождение. Това е моментът, когато човек излиза от затворения кръг на личния живот и влиза в света на любовта. Следват движения на ръцете като отваряне и затваряне на цвят, чрез което се хармонизират положителните и отрицателните енергии в човека. Пляскането е израз на радостта от свободата и влизането в новия живот, който сега се ражда на земята. Който играе тези упражнения на слънчеви лъчи, ще придобие свобода. Когато ги изпълнявате, вие си припомняте онова, което сте учили по-рано в миналото. Чрез слънчеви лъчи ви направих свободни и ви заведох в света на дарбите. Тези упражнения освобождават човека от грижи. Той е рай. Раят е място, където съществата се обичат и живеят едни за други, дето са любовта, мъдростта и истината. Там е раят.